Тези звезди най-вероятно ще ви откажат селфи. Джастин Бибър. Певецът обяви през 2016 година, че няма да си направи селфита с феновете, защото се чувства като животно в зоологическата градина. Ейми Шумър, актрисата, заяви, че повече няма да позволява селфита с нея след неприятна ситуация с мъж, който е настоявал да се снимат. След като тя отказва, той казва: «Не, ние живеем в Америка и си плащаме за теб». Принц Хари. Принцът искрено ненавижда селфитата. Дженнифър Лоренс. За Лоренс селфитата са едно от нещата, които й причиняват допълнително напрежение в живота. Крис Прат. Актьора гледа на селфитата като начин хората да се похвалят, че са го срещнали. Вместо да се снима с феновете си, актьорът предлага ръкостискане. Ема Уотсън. Актрисата не си прави снимки с фенове заради собствената си безопасност. Тя не иска всички да знаят къде се намира, с какво се храни или как е облечена. Мейзи Уилямс. След сериала «Игра на тронове» актрисата не може да остане незабелязана където и да отиде. Но като всеки човек и тя иска лично пространство. Уилямс споделя, че предпочита да си поговори с феновите си вместо да се снима.